Можеш да прекусиш океана само, ако имаш куража да се откъснеш от брега. Но понякога смелостта не е достатъчна. Чуждият успех изглежда лесна работа, но за да постигнеш свой, трябват упоритост и труд. Дори и в Америка, страната на дръзките мечти и смели възможности. Така започват повечето български истории, които чухме в Америка. Той е студент в най-престижния американски университет за джаз и съвременна музика – колежът Бъркли в Бостън. Майка му го научила да свири на арфа, но той се влюбил в саксофона. Тристан Мичел е на 21 и вече е наясно и с успеха, и с цената му. Бях в Бъркли колледж в мюзик, след взех уроци с от най-добрия джазмен в Сан-Франциско, Дан Зин, и с помощта на Дан Зин взех стипендия за цялата 4 години в Бъркли. Имаш много добър български. Не е вярно. Майка ми, баща ми, те говорят български вкъщи, ама имам по-големия ми брат е по-добър на български, ама имам по-малкия брат е, и той е по-зле от мен. Майката ми се кара на български и нали, вика, айде, яш салата. А ти какъв си, българин или американец? Ми не знам ако съм българин или американец, ама роден съм в Сан-Франциско, ама баща ми и майка ми са от Пловдив. И по-добър съм на английски, ама мъча се на български. Колкото мога. Много ми е важно да говоря по-български, защото искам да говоря с баба и дядо ми и един ден да имам гадже българка. Всеки с мечтите си. Тристан има български и американски паспорт, а любимата му българска дума е страст. Влюбен е в Рила планина, разказва за уличките в Пловдив и за нощите в Бълчик. За мен България е ми втория дом и всяко лято съм в Бълчик и за мен България е мешана скара, хубава храна и красиви момичета и най-вкусните домати в света. На хиляди километри разстояние. България е вкус от детство, споделен миг с приятел, спомен от щастие. Но връзката с родината не минава само през сърцето. Технологиите, бизнеса, образованието са други пътища между нас. В това са убедени от Българската асоциация за дялово и рисково инвестиране и Фондация Америка за България. Работят по общ проект, наречен Завръщане. Организират срещи между българската диаспора в Америка и предприемачи от България. Ще търсят във Вашингтон, Нью-Йорк и Бостън онези българи, които искат да останат свързани с родината. Ние нямаме илюзията, че отиваме някъде, правиме две презентации и убеждаваме някакви хора, които са живели тук десетки години, да се върнат. Това всъщност не е и нашата цел. Ние искаме първо да ги заинтригуваме да се ангажират с България. По какъвто и начин да искат, от даване пари на някакво НПО до инвестиция, до връщане, вече най-сериозната стъпка. И това, което виждаме, че хората имат искрен интерес. Работим с Българската асоциация за дялово и рисково инвестиране, за да измислим начин как да ангажираме диаспората. Както знаете, има много българи в Съединените щати. Искаме да говорим с тях за България, каква е в момента, не това, което биха прочели във вестниците, а да чуят думи извън полето на политиката. Искаме да обсъдим от бизнес гледна точка възможностите в България.
Американският оптимизъм търси българския потенциал. Неделя сутрин е, а на Пенсилвания авеню ранното слънце е щедро. Първата среща с сънародниците ни ще е в сградата на Световната банка. Като че ли постиженията на Кристалина Георгиева укриляват българското самочувствие във Вашингтон? Казват, че успехът е поредица от провали по уверения път към целта. Най-трудно е преди скок. Неизвестността е пред теб. Нужен е съвет. Затова проект за връщане помага, убеден е Христо Бояджиев. Специално е долетял от София, за да сподели опита си с българската диаспора. Живял е в няколко държави, обиколил всички континенти, но останал в България. Съосновател е на сдружението Тук-там. Аз учих малко по-така по-нагоре по това авеню в Американския университет. Вече от много години съм в България, така че вярвам, че има начин. Всъщност това е нещо, което много ни помага в нашата работа на организацията Тук-там. Именно, че ние самите сме били по света, знаем как хората, живеещи в Щатите, в Германия, в Англия, се усещат и всъщност целта ни да им помогнем да бъдат една идея по-близо до България. Вече 12 години Тук-там търсят българи с опит и обучение в чужбина. Отпускат стипендии, но при условия за реализация от дома. Организират кариерни форуми. Работят с професионалисти, които преподават опита си в България. Създали са общност от хора, убедени, че България може да е по-добро място за живот. Абсолютно вярвам, че е напълно възможно да изградят мостове между България и навсякъде по света, където има българи. И това е именно целта на нашата организация, на Тук-там. Да създаде тази глобална общност от българи, тук или там, които искат заедно, фокусирано, да направят нещо смислено за България. Дали това ще е в образованието, дали това ще е в leadership development, дали това ще бъде в някоя друга област, за която се фокусираме, няма толкова значение. И представете си тези 5, 10, 15, 20, 50 хиляди човека, които фокусирам действат в една посока. Това е смисъл и така, че това изграждаме в момента, тази мрежа от хора. Имаш кауза, търсиш съмишленици. Дали ще се намерят по източното крайбрежие на Съединените щати? Бойко Антонов живее в Америка от 90-те години на миналия век. Любопитен е към проект за връщане, но има собствено мнение по въпроса. Какво ще накара един българин да се върне? Ами защо е нужно да се връща, когато той държи България в сърцето си? Независимо къде е. Работил е в БАН като компютърен инженер. Сега е в IT отдела за бизнес анализи на библиотеката на Конгреса. Науката е в гените му. Родителите му са физици, а чичо му е един от създателите на Елката. Лично за себе си аз надали ще се върна в България. Прекалено дълго време живея в чужбина, менталитета и начинът ми на живот са променени. Завръщането в България би изисквало наново да преосмислим и да пренагласям своя начин на живот. Няма да се върне, но държи в багажника на колата си българското знаме. За всеки случай. А наскоро приютил в дома си цял фолклорен състав. Разказва ни за познати, които се върнали в България след пенсионирането си. Други пък, защото не им провървяло зад граница. А трети, за да опитат бизнес в родината. Бойко вече е направил своето завръщане. Създал е едно от българските училища във Вашингтон. Ние създадохме тук едно българско райско кътче, където децата идват с удоволствие, където децата идват за да научат не само български, те учат историята на България, те учат традициите, те учат културата на България. И в най-практичната идея има щипка любов. Америка срещнала Бойко с Бойка. Заедно създали училището. В България тя била учителка по английски език. Във Вашингтон развива българско училище и има друг бизнес с 15 служители. Един ден обаче Бойко си се представя в къща с лодка на американския бряг, а Бойка се вижда обратно в България.
Аз дори се оглеждам, търся възможности, мисля си, когато училището един ден си стъпи на крака, добре, да се прибера и пак да бъда преподавател. Това са ми били най-щастливите години в България, когато съм била учителка в Търговско-банковата гимназия в София. Ето тук е тяхната България. Кръстили училището на Христо Ботев. Нали и той бил емигрант и син на учител. И тогава, като се размърдат листенцата, Орео ще помисли, че има буря. Лора, кажи благодаря на Бухало. От театър за най-малките до деца в 11-ти клас, Ботев Академи събира всички запазили връзката с родината. Това е духовното оцеляване, духовните ни деца. Значи човек се реализира два пъти, един път като роди деца и създаде поколение. Това е биологичното пресъздаване на човека. И второто, това е духовно пресъздаване. Ценностите, които сме научили като деца в нашата култура и бит, тук ги няма. И ние ги търсим, не ги намираме и ги създаваме. Тук обогатяваме съответно и американската страна с нашите ценности. Проправя. Проправя. Пътя. На английската търговия. Точно така. Джеймс Кук. Той е английски мореплавател. Специален клас. Те първа учат български език. Когато си на 12 и е събота късен следобед, може би експедициите на Джеймс Кук не са най-забавните. Но те твърдят, че идват с желание. А в съседната зала вече репетират. Не всички на хорото са българи. По нашите ритми се запалили и руснаци, и американци. Ентусиазмът е заразителен. Бойка и Бойко са сред активните в диаспората. Организират концерти, канят артисти. Какво ли е България за тях? И добро, и лошо, и красота, и тъга, и болка, и едно постоянно връщане. Така сме родени, там ни е коренът, това ни тегли. Там са ни най-хубавите моменти. Първите ми 10-12 години от детството, това беше рая за мен на земята. И каквото и да правя, се връщам в този рай. Започва срещата с сънародниците ни във Вашингтон. Ето го и Бойко. Дошли са и студенти, банкови служители, преподаватели, менеджери в IT компании, предприемачи. Тук са и дипломати с мисъл за България. Организаторите не разчитат на носталгията, а на възможните решения. Водят със себе си съмишленици с кауза да променят България. Предприемачи разказват от собствен опит как страната ни се променя. Какви са възможностите за инвестиции в стартиращи компании или фондове? Как може да се подкрепят неправителствени организации? Истории за възможния успех в България. От бизнеса за бизнес. It is a challenge. Голямо предизвикателство е, защото хората свикват. Чувстват се комфортно където са в момента. Но мисля, че им липсва България. Природата, семейството, приятелите. Има чудесни възможности в България за добри работни места. Да, може да не получаваш колкото в Сан-Франциско или в Нью-Йорк и Бостън, но все пак разходите са много по-ниски в България. But the cost of living is so much less in Bulgaria. Това, което правим за всяко едно от изданията, е да кажем, ето 10-те компании, които в момента търсят капитал, които правят интересни неща. Ако не искате в една компания, ето няколкото фонда, които са базирани в България, които гледат компании, инвестират в тях. Ако искате да менторствате някои от тези компании, пак специфични списъци с хора, с имена. Ако ваши познати искат да правят бизнес в България, какво бихте ги посъветвали? И за какво бихте ги предупредили? Бих ги посъветвала да дойдат и да прекарат известно време в България. Да опознаят страната и хората, да се ориентират къде искат да започнат бизнеса си. България не е само София, има и други места с възможности. Повечето местни управи приветстват нови предприемачи. А за какво бих ги предупредила да внимават? Ами за лютеницата. Като я опитат, няма да искат да си тръгнат. Да
да се ангажираш с България, да помагаш на родината от разстояние. Идеята често се обсъждала в тази гостна. Професор Асенов е дългогодишен преподавател по световна икономика в Американския университет във Вашингтон. Търсен анализатор е от българските медии. Идеята е много добра, но искам да изчакам и да видя практическата и реализация. Кой какво точно ще направи? България има хиляди, десетки хиляди перфектно обучени специалисти. Това е един огромен потенциал. За съжаление, тази идея дойде твърде късно, според мен. Защото в момента светът върви напред благодарение на човешките идеи, на човешкия талант. И България загуби битката за човешкия талант за последните 30 години. Най-добрите, част от най-добрите хора всъщност се оказаха зад нейните граници. Симона и Асен хукнали преди десетилетия след американския си блян с две малки деца. Днес едната им дъщеря е преподавател в водещ бизнес университет, а другата – служител във висшата американска администрация. В моето семейство само аз и Асен чувстваме връзката с България. Децата, за съжаление, загубиха в надпреварата с времето и с това да успяват в Америка да се утвърдат във водещи позиции в работата, в учението. Загубиха връзката си с България. И е много трудно, много им е трудно да приемат България такава каквато е. Нямат тези спомени, нямат младежките си години. Упрекват ме, че съм ги взел от България без да търща тяхното съгласие. Винаги са ме питали защо ни доведахте, дори не ни питахте, просто ни качихте на самолета, защото имахте право, нали, да притежавате паспортите ни. Години наред България и българските правителства имаха неблагоразумието да казват, че България е дестинация за евтин труд. Само че тези, които искахме да си продаваме труда по-скъпо, решихме, че това не е нашето място вече. Така че трябва едно ново разбиране за това, че образованието е ключ към успеха не само на отделните индивиди, но и на обществото. Знаете ли какво ги прави щастливи? Да даряват. Преживели са началото на емигрантския живот с чужда добрина. И сега отвръщат с доброволчески труд. Съоснователи са на центъра на българската общност във Вашингтон и на една от българските църкви. Ако се върна в България, както тук, аз ще работя най-малко 12 часа. Да, с студентите, да, с учениците, с много доброволчески труд, с много социална активност. Много от нас идват през лятото в България, защо да не се организират летни университети и да се споделя този опит, знания, контакти. Не са необходими много инвестиции. Много от нас биха дошли там да работят без никакво заплащане. Return е единия компонент, но re-engage, ангажирай се по някакъв начин от чужбина, е всъщност може би дори по-смисленото нещо. И това е част от нещата, които искам с хората, които са сега в щатите, да може да обсъдим как дори от разстояние те могат да помогнат с време, с енергия, с идеи. Понякога обаче добрите идеи не са достатъчни. Съмненията и притесненията остават. Мислех си наскоро как би изглеждал работния ден на нашето семейство обратно в България. Асен с неговата работа, аз с моите и децата. Много хора ще ни намразат. И ще ни намразат според мен за това, защото нашите очаквания ще бъдат такива, както всеки ден работим тук. Може би не съм права. Не съм работила отдавна в България. Може би са се променили трудовите навици. Но моето впечатление, усещане е, че хората не слагат 100% от себе си в ежедневния си ден. Когато кацна на летище София и се си мисля какво е направил българския бизнес, българската държава, да каже: българи, добре дошли обратно. Искате ли да работите за нас, за българската държава, за българския бизнес? Замислете се, стотици хиляди българи сме по света. Какви програми има да бъдат привлечени тези хора в българските университети, в българската държавна администрация, общинска администрация, в бизнесите? Това, което липсва в България, е ръководната сила.
обучението на младите кадри. Ние сме много любознателен народ, но някак си ми се струва, че това е оставено на заден план. Все още виждам голяма част в отношенията в работата са между връзки, между приятелства, шуробаджанащината известна. Опитвам се да я преведа на английски, не знам как точно ще звучи, но... и корупцията. Опасенията на Сен и Симона се чуват и на срещата във Вашингтон. Сънародниците ни питат за бавните стратегически реформи, за недостига на квалифицирана работна ръка, за тромавата администрация, за това, че и тази година българските емигранти са най-големия чуждестранен инвеститор, изпратили са над 1 милиард евро в родината. Твърдо проблемите, които си ги има, си ги имаме. Нали? Те са основно проблемите с големите реформи, нали? Образование, здравеопазване, в как работят институциите. Нали? Тези неща са очевидно още драма в България. Но въпреки това, частният сектор се развива доста добре в България и въобще не сме в никаква задънена улица. Вярвате или не, бюрокрацията в страната ви при започване на бизнес не е толкова голяма, колкото в някои американски щати. Има много компании, които успешно изнасят за цял свят. Дали са продукти нишови, дали е софтуер и IT компании. Така че, нали, имаме си проблемите, абсолютно не ги криеме, те трябва да бъдат решени, но не е като тук да си нямат проблемите, включително и структурните проблеми. Нали, 50 милиона без здравно осигуряване все пак има в нашата тук домакин държава. Така че насякъде има плюсови и минуси, но ние така някак си преекспонираме негативите. Преди време някой ми се оплакваше, че нищо не се променя, а аз отвърнах. Чакай малко. От 27 години идвам в страната ви и промените, които виждам, са удивителни. Да, промяната е постепенна и в ежедневието си не я усещаш и виждаш. Но погледнете промените на булевард Витоша. Вижте търговските центрове. Погледнете към миналото си. Осъзнайте възможността да пътувате. Песимизмът, балансиран с реализъм, прави хората малко по-оптимистични. Симона е на кръстопът. Слуша ту сърцето си, ту разума. В момент на носталгия дори написала стихотворение. Напуснахте. Не бях виновна за това. Събрах 2 куфара багаж и тръгнах за чужбина. Опрекнаха ме майка и баща, но исках своя път до края да измина. Загубила посоките в нощта, обърнах гръб на моята родина. В мене се пребори яростта и чувството, че трябва да замина. Намерих ново място в света. Нарекох кътчето си българска градина. Добре дошъл е всеки от дома, донесъл поздрав от далечната родина. На сън съм пак по твоето небе и вдишвам аромат на цъфнали градини. Затварям пръсти в празните ръце, пропуснали те спомени красиви. Намерих други, търсещи с мен добрия дух на нашата родина. Събрани всички спомена за теб и словото и танца с музиката жива. Прости ми, че загубих вяра в теб, когато беше слаба, уязвима. Благослови ни, пръснати навред, заминалите българи в чужбина. Ти никога не си напускала България всъщност, нали? Аз никога не съм напускала в мислите си. И няма да напусна. Таймс Скуер в Нью-Йорк. Пресечната точка на милиони мечти. Тук успехът има безброй лица. Разочарованията също. Трудно е да оставиш следа в града, който всички желаят да покорят. Но той го прави. В Манхатън ни посреща художника Хубен Черкелов. Говорим си за американската мечта, за по-добър живот, с възможности за всеки го според способностите. Но каква е българската мечта? Предполагам да мързала, това е българската мечта, за да получаваш пари без да работиш. Е, това е българската мечта.
Сочат го за един от бунтарите в българското изкуство. Роден е в Кърджали, учил в Амстердам, работил в София, с ателие в центъра на Манхатън. Рисува детайли от банкноти с техники на източно-православната икона и поп-арта. До голяма степен повечето от сюжетите ми са носталгични, но те са във връзка с съвременното общество, динамиката на съвременната, на развитието на деня, на обществото, на ежедневието. Това е неговият начин да свързва България със света. Чрез картините му български символи има в частни колекции в Азия, Африка и Америка. Клиентите му са предимно от финансовата сфера. България го е научила да разчита само на себе си. В родината изкуството трудно намира пътя си към пазара. А когато си навън, институциите не обръщат внимание на българското изкуство, казва Черкелов. Винаги съм бил обърнат към България, въпреки че не знам доколко България е обърната към света. Сега нещата те се подобряват, има някакъв напредък, но като цяло е доста, България все още доста затворена. Няма достатъчен обмен между артисти или, не говоря само художници, музиканти, литература и така нататък. Недостатъчно. Има, но не е достатъчно. Проектът за връщане му е интересен, въпреки че не е сигурен доколко ще му е полезен. Но и той, като останалите българи в Нью-Йорк, е изненадан да чуе за една по-различна България и за бизнес успеха от първо лице. В биотек, разбира се, в софтуера сме много силни. Има компании, които редовно се продават за между 50 и 80 милиона. От време на време и за 250, нали, български компании. В момента дори в нашото портфолио има компании, които ние мислиме, че вече струват няколко стотин милиона. И така че има постоянно примери. Странното за мен е, че почти никой не знае за тях. Организаторите разказват и дават пример след пример. Знаете ли, че България е притегателно място за мултинационални компании с развойна и научно-изследователска дейност? Или че едни от най-модерните технологии в света са с българско участие? София е една от 10-те места в света за стартиране на компания. В последните 7-8 години са финансирани над 300 нови компании, които са се случили. Интересното е, че една трета от предприемачите не са българи. Те идват от региона или идват от други държави. И така, България може би не, но София със сигурност се очертава като някакъв вид хаб за предприемачеството, поне в нашия регион. Разказват още, че наши инженери правят сензори и чипове за стратегически компании. Световен гигант работи чрез България с елементи на изкуствен интелект. А модерен автомобил, луксозен клас, до година ще е на пазара с софтуер и мултимедия, разработени в България. България не е перфектна. Проблемите са навсякъде около нас. Но тук хората виждат и една по-различна България. Нови, аз ги наричам млади, истински герои на България. Не олигарси, а предприемачи. Хора, които мислят глобално, действат глобално и са успешни чрез България. Има гледки, които спират дъха. Манхатън е вдъхновяващ. Но за тях е само декор от живота им през последните 40 години. Току-що излизат от срещата с българите и са по-впечатлени от чутото там. Чудесно! Много се радваме, че бяхме там. Много отдавна сме в Нью-Йорк, живеем тук, но наистина трябва да има повече такива срещи, да ни показват какво ново има в нашата страна, колко хубави неща, колко чужди фирми, как всичко се разраства и ние мислим да си отидем. След толкова години в Америка, идеята е да се върнем в България и да започнем някакъв бизнес евентуално. Това са нашите намерения, но какво точно ще се получи? Тя е личен асистент в богата нью-йоркска фамилия. А той има малък транспортен бизнес. Не знаят какво могат да правят в България, но са категорични, че се връщат. Затова дошли на срещата, да съберат идеи. Но май си намериха консултант.
Проблема, който трябва да преодолеем, е, че неговите спомени или нейните, не знам за кой говорите, са от 40 години. И България е абсолютно различна държава от преди 40 години. Така че първото нещо е да дадем информация реално какво представлява България днес. И тя не е толкова по-различна от това, което той ще остави тук. Нали? Та, да няма този страх в тази стъпка. И другото е лесно. Свържа се с нас, да каже какво иска да прави и ние ще го препратим в правилната посока. Една разказана история на успеха обаче впечатли българите нюйоркчани. И е поредното доказателство, че съдбата обича смелите. Ето я на най-неочакваното място. В нашумяла американска верига за био и веган храни. Български пробиотик. Най-продаваното смуди в Нью-Йорк тази година е на база на нашата бактерия за кисело мляко, само че вместо да растеме на мляко, ние сме прораснали на спиролина. Тук отзад е пробиотика, който Опра Уинфри примерно използва. Тя даже го сложи в един от любимите и 20 продукта, на които тя ползва. Това пък е единствения био-веган пробиотик с доказани така силни преимущества в сравнение с другите в Харвард. Атакува американския пазар с пробиотици с нашата бактерия за кисело мляко, но разработена по иновативен научен подход. Похвали ли го чак от Wall Street Journal? Кирил Петков работи в България, но продава в Америка, Франция, Япония, Австрия. В щатите проблема е следния, че е страшно конкурентен пазар. Ако успееш да намериш ниша, е добре, но докато намериш тази ниша, може да си фалирал. Докато в България пазара е по-спокоен, по-лесно може да се стартира, по-ниски са началните разходи, но пък пазара е по-малък. И сега трябва да си кажем, че някои от трудностите, които всички си говорим на всеки ден, са реални. В смисъл, мои инвеститори, примерно, се притесняват сега да инвестират в България заради съдебната система, например. В историята на успеха му следите водят до Харвард. Завършил е бизнес училището и професорите още го помнят. Разработил научната си идея с помощта на българка, преподавател в университет. А после, пак от Харвард, откраднал за проекта си друга българка, блестящ микробиолог. Ето тук си почива бъдещият елит на света. А и немалко българи са били тук. Кирил иска да използва потенциала им, да създаде критична маса от знаещи и можещи, които да променят България. Затова по подобие на Харвард, създава в Софийския университет Климент Охридски Център за приложни изследвания и иновации. Курсовете са по биология, биотехнологии, химия, физика. Ако си учен биолог, не можеш да биеш компании и гиганти, но имаш шанса да започнеш малък бизнес с мултидисциплинарни иновации. Може да се роди нещо, за което никой друг не се е сетил, казва Петков. Нощи говорих с един от най-добрите български математици, който е на Уолл Стрийт тук. Направил огромен успех в щатите. Човека пък има фондация, отворил си и помага за българските математици да дарява. Така че всъщност не е единственият начин да помагаш на България, ако си част от диаспората, като се връщаш. Може да използваш твоите си сили, където си, за да помогнеш или на български бизнес, или обратно на млади хора, които по някакъв начин да им насочиш пътя да бъде по-правилно. Някой беше казал, че пристанищата са кръстопът на надеждата и че една цел, дори и малко да плаши, трябва много да вдъхновява. В Бостън е последната среща с българската диаспора. Помните ли Тристан, саксофонистът с български паспорт и американски акцент? И той е тук, нетърпелив за среща, любопитен да чуе как се развива България. За мен е конкурентоспособността на България в така две направления. Едното е свързано с земеделието, което си е традиционно, но такива нишови неща, като номер едно производител на ландула сме в света, номер едно на производството на билки в Европа. Биоземеделието беше неглижирано, но в момента то расте много по-бързо от другите видове земеделие. В България се правят интересни иновации, за които никой не чува, казва Ангелов. Например, 70% от екстракта на розово масло в света е български. Разказва още, че в Япония българското кисело мляко минава по продажби Кока-Кола.
Напомня, че сме сред лидерите в света по производство на ски, сноуборд и стени за катерене. Може и да нямаме Instagram звезди със световно влияние, но пък имаме отличници по математика със световно признание. Никой тук няма против от малко национална гордост. И дори на шега не се забравя славата на Христо Стоичков и уникалния български чушкопек. Много ми хареса. Дори научих неща, дето не съм чул преди. Обаче знам за... Те служиха една снимка с един чушкопек и това го знам. Ние имаме един в Булчик. Както вие сам споменахте през тези три срещи, най-известният български продукт е Стоичков. До кога ще е така? Докато друг е разпознаваем сред 1 милиард човека, нали, за сега е той. Но пак е добре, че е разпознаваем, нали, защото хората все пак са чули България, малка държава. Така че надяваме се вече един такъв български Джеф Безос да произведем и ние в близкото десетилетие. Участниците в проекта за връщане разказват, убеждават, споделят. Дали са успели да привлекат вниманието на сънародниците ни в Америка? Дали са ги накарали да се замислят, да се ангажират? А защо не и да се върнат? Чуваме политиците да повтарят или положението е безоблачно, или повтарят буря е надвиснала над нас. Зависи от коя партия са и кой е на власт. Затова е важно да се чуе бизнеса, независимо от политически убеждения. Хората с удоволствие ни слушаха. Радваха се да чуят за нови неправителствени организации, за работата им, за икономиката и условията на живот. Където и да са, българите обичат страната си, интересуват се, търсят начин да са ангажирани. Ето ви възможност. Инвестирайте, работете, приберете се. Допринесете за родината си така, че да бъде съдържателно и за вас, и за страната. Това е посланието ни. В крайна сметка, не беше много далеч от тук, може би където Джон Кенеди не беше казал, не питай какво да прави държавата за теб, а ти какво прави за държавата. И може би до някаква степен това е призива, в който тази инициатива Return, тук, там, до някаква степен казва, нали, вие какво направихте в крайна сметка? И да, някои хора ще си кажат, че това е доста инфантилно, нали, че незряло, но аз не вярвам в това. Аз вярвам, че когато някой ден на стари години се обърна назад, искам да си кажа, ми, аз поне направих всичко възможно, вместо да седя пред телевизора и да мрънкам и да казвам, че няма да стане. Така че, може би е идеализъм, аз му казвам вяра в това, че е възможно. А той упорито се опитва да говори на български, въпреки че там, където отива, едва ли ще му трябва. Ще продължи да учи в Лос-Анджелес. Иска да композира филмова музика. След това, моята мечта е да се върна в България и да свира с известни джазмани, като Теодос Спасов. Вече съм го чувал в Балчик и много искам да се свържа с него един ден. Явно късмета ми е да живея между България и Америка. Нали между? Добре. Между. Добре. Късметът да си между България и Америка. Тристан сега започва да пише своята история на успеха. Пък, кой знае, може един ден наистина да направи концерт в България. На тръгване един приятел ми каза, че България му е дала корени, а Америка – криле и упоритост. Каза и друго, че успехът не е да взимаш, а да даваш. Каквото и да ти предложи живота, където и да те заведе, една нишка все ще те връща към дома. Защото всеки си има своята връзка и собствено завръщане към България.